Здравейте от нашия магазин Sofia Detectors. Сега ще ви покажа приложението, което е G-Portal. Това е ето за 3D скенера GR4. Какво представлява приложението? И специално, ето го приложение, това е G-Portal. И като влезем в опцията за 3D сканиране, ето това, което пише. Ето като изберем опцията 3D сканиране, свързваме ето устройството. Така, пускаме Bluetooth, да се го намери набързо. Готово, старт. Избираме ето 3D сканиране. И какви опции тук имаме? Значи опцията режим. Това имаме ръчно и автоматично. Ако изберем примерно да е ръчно, това при всяка стъпка ние трябва да натискаме бутона от тук. Тук имаме едно бутонче. И при всяка стъпка ние трябва да натискаме веднъж, за да правим снимка. Ако изберем автоматично, това означава, че скенера автоматично ще пуска импулс на всяка една стъпка. Ръчно или автоматично. Посока. Дали от левия край ще почваме, след като сме оградили терена, или от десния. Много важно да се движи винаги или от север на юг, или от юг на север. Дали ще сканираме зигзагообразно или паралелно. Ширина. Това означава колко реда ще имаме на този терен ще сканираме. А височина, това означава колко стъпки ще имаме във всеки един ред. И където бутона старт, зарежда, ето започваме, натискайки бутона е тук, който ви казах. На всяка една стъпка квадрат ще запълва и се образува снимка. Благодаря за вниманието.